полста хора, аз съм Стоян. И днес. Ще снимем рейти гани пъчета. Втора част, както ми е клип, ако съм казал, не съм бил гош. Така, продължаваме. Значи, това ще започвам там. Мърдес, аз ми ще оставя трудката в сградата. Ще имаме някакви кифли на центъра и... Мама ти куческа. И да не се правя много яс. Ето, може да видите за какво става въпрос. Направо знака мога да се види, на къде си кимате. Направо ти кам сръце. Ето, мога да видите. Тук мога да снимаме. Кажем. Тук ще да видите. Става въпрос. Ето, погледнете. Що съм се поправам си ватниката. Просто може да видите. Ето. Да видите. Може, видите за какво става. Просто пъчетата направо ме баха майката. Да се окрема в кифли. И тук. Тя се изсира в нея. Ето тук може да проверите отново, да видите колко хубаво. Направо количе минута тук. Направо нашето кола, направо ще дефи тук. Направо минава. Направо ви кам нашето кола дрифти. Нека остави, е, залеза, залеза, залеза. Тротката е там. Направо ви кам сърце. What the fuck. Ето готово. На слънце пече. Да снимам тук. Тия женки не разбират от YouTube. Те разбират от газа си. Така. Значи, може да видите тази дупка тук. Има вода. Направо може да се скъпеш. Направо я сега ще мина от тук. Оля ми. Ей, мина бе. Не повярваш. Право. Тук. Да величин слимената нормално да си е. Ето, погледнете. Това са пътищата на село Ковачево. Така, ето. Тук дупка даже има. Тук даже направо дупка има. Тук още една, сигурно. Лаугир се едва ли. Сигурно. Ето тук. Тук това може да видите. Мисля. Значи аз ще ви кажа нещо. Аз съм единствен беги ютубър. Кучествено. Пътищата. Но, сега, бам се, мога да не съм аз първия. Преди като се правих една от седем-осем години и други да са снимали. Ама едва ли ще правят забележка на абсолютно всичко. Ето, може ще видите, ако аз съм първия. Исках всеко. Ако съм първия, живи и здрави. Ето, погледнете. Това не е. Тука... Пътищата това не знам от кога не е правено. Мисля, те не са го правили скоро. Тук гъмто има вода, тук събрал, не са не е правено. А, нататък копът. Значи, добре, правим е въва за портюрите. Ама, ей си. Вълва за бордюрите. Ей си малко. Старем пия дупки и какво става тук. О, са гипят. Аз на това така няма да продължавам. Ще има и трета час. За който трябва да направя. Може да видите за какво става въпрос. Хора, знаете ли тия пъчета? Кой ги прави? Ето ли тия пъчета? Кой ги прави? Сега ще ви кажа само това. Мира от тук. А, не връщам се. Връщам се, ще се... Тия пъчета ги правят циганите. Защото няма кой да работи. Защото няма иначе кой да работи. Се обългара ще работа. Не, какво става? Глика става, направо хубав път. Направо... Направо се свеши работата. Направо гледам. Право виждам. Тук ще видите. И ми покачи му гледа съм откачен. Аз сега правя клипа. Просто направо си представям нашия мерцес как дрифти. Направо гледайте. Право залез за залеца. Тук ще направя дискок. Ох, майко. Сега ще се извинявам за миналия клип, където съм правил повече в краката си. Ето така, например.
Сега, правя компромис. О, майко! И снимам главната част на пътя. Така. Ето. Тук ще бъдат всичко с... бордюри. А са едни такива огромни. Те пазарчик не са такива. Там там къде спрели пътищата са такива огромни. Хубаво са направи пътя, ама иди сега. Айде сега, малко поне. Малко поне така бяха казали. Сега ще ви кажа кое е най-странното. Но време тук бяха редиви. Павета. Паваш. Ама е. Тя тортката. Ама едно едно. Ама. Сега това пътя. Махнаха паветата тук сред тротоарите. И сега никой няма ги прави тия павета. Никой няма ги реди като откачен. Никой. Защото това беше едно време. Това беше едно време, не сега. Това беше едно време. И сега фаша целия асфалт. Песни, павеш. Сега не сайди пъщите, къде е правилно, ще има павеш. А тук не. Тук няма да има павеш. Погледнете. Погледнете. Узор. Охнат. Узор. Охнат. Сега. Аз бикам. Не мога тук сега. Да снимам един тъмнел. И да сме готови. Цялото. Иначе. Трябва да включваме скоро. Тия женки ма вия, защото съм надрисна. Трябва да стане блоката тука. И ще снимаме сега като цяло. Така пътя. Сега ще го снимаме. Ще правим един тъмнел. Това слънце. Това слънце, чекайте. Сега тук. Това Джустина знае сега как да направи. Ето го долу. Искам и тук да снимам. Така, малко по-така от... Май, ти дева. Малко отдалечко. А! Екстра, сега там. Сега там. Аз като цяло сега ще ходя нататък да снимам. А, и тук мога да снимам. Ама тук не... Кой знае какво. Тук освен паветите. Така, не знам да и работи, между другото. Сигурно на работи сутрин. Там аз нали като съм тук. Тук я знам. И рядко преседел ми. Не, той не си ля четвъртата път. Тук едва ли? Рядко съм. Ще съм тук. А, тук ще съм. Ето тук. Така залеза прави. Тук прави залеза ли? Тук прави залеза. Ето тук. Тук прави залеза. Ето тогава се отпечатал от павецата. Чакайте си. Чакайте си да го снимаме тук. То това мъжур ти беше същото. Ей, сега ще снимам. Искам да снимам. Ето ще снимам и това. Да, тук ще снимам. Аре, зуми. Ето го. Ами, аз викам да си обръщам към къща. Това тук го снимахме. И... Звикам, аз съм готов с тъмнел. А между другото, вчера беше в сериала. Вчера трябваше да има геймплей като цял клип. Не, как да бъде. Но... За мой компромис. Това в това видео ще играем. Да. Реално за първ път ще комбинирам 2 в 1 видео. 3 в 1 видео. И не спи да го 1 в 2. Или чак мързва, че го правя 3 в 1, защото едно малко така страна и едно. И едно две. Това ще кае и тричаме. Това са пътищата, тия тук са зравени. Ето тук виждате паваш. Това виждате паваш. Ама... Такова. На... Чакайте. Че не мога говоря, защото ми става на гърлото. Ама това е, това пътя стар. Тук е. Тия, като не мога да направя смърт. Значи, ако това му направя колко слот тук, се е равно като това. Мисъл, ако някой не знае за какво са палажите и паветата, аз така викам паветата. Тон съм форме, това палаж. Палажи. Не знам, че ми не тук, защото не е.
добре пътищата към тя, тук са си добре. Проблема е, че не знам защо половината село е едно, половината друго. Мисъл, там са добри пътищата, па там не. Нали? И, мисъл, в циганската махала, там са зли пътищата. Тук са горе-долу добри. Защото там и дето там рядко ще има асфалт. Там всичко е така. Пръс пясък така. Там няма път, буквално няма асфалт. Там няма даже и бетон. А, между другото, аз махна миналия път парк. Че там пътищата са много зле. В смисъл, там е с бетон направо на пътя. Аз снимах там. Там всичко е бетон. Е, това е моето ми тук. Много вярвам, че карам със фаворитна. На ръка толкова, че може да видите. Но карам. Нали, със другия кръв. Не трябва да бутам. И така се спирам, нали. Се замалявам в коста и с другата ръка. Шиба някаква лепо. Ако са потепна, врям. Върнам със телефон. Това карам. Добра скорост. За да мога да взим за бойзи, да завидам. Като цяло преди, като бях сроката, беше даже страх. Да карам с една ръка. Няма се сикни. Когато ще не заснем тия влогове, се отнах като цяло. Ето вече почвам да се ради ръката. Те си кащи. Тук карам по другото време. Шината тропка ми почвам да се ради ръката. Как съм това почвам да се ради? Ама че? Там кият си не си вие. Уяво. Там никога не ме се ради. Но ръката си я гърба и се ради. Те, ще продължим видеото малко по-късно. С кик да бъди. Ай. Те, хора, продължаваме. Опа. Чекайте. What the fuck? Така, продължаваме, хора. Sorry, то. Ето е се обади. Така. За хора продължаваме. Майко. Тъм, сега продължаваме, че... няма значение какво стана. Тут отива до туалетна като цяло, аз какво я се обяснявам. Бабушка вика човека! Кой ми е безплатно, бе? Тикър. Ще извиняш. Та игра... чака се плаших. Аз трябва съм човек, къде, що никъде така? Сори, ама тази игра е много бъгава. Тази игра е по-бъгава от тая.
Е, то вече му е бахме майката. Еш, къде бягаш, бе? Човече, аз се взем какво да цъкам. Колко мера за реклами, бате. А, хора, я напишите в коментар дали искате поредица на тази игра. Ще я проверя после. Добре, как си взимах... Аз преди как си взимах бомби и такива работи. Ей, стига си реклами, бе, човек. 5 минути в реклами ли... Прекарвам. Бах си му врал та рекладчик. Look at this dude. Oh, shit. Ах, как се прибах, бе. Ах. Ах, колко го искам. Искам тебе, майка ти. Текстра, voice changer. Профил. Ах. Ай. То само зарежда тоя път, тоя пистолет. Айде в коша. В коша, бе. В коша. Влез в коша. Там ти е мястото. В коша.
Ех, Майко, сега с тя рек... тъпши вълен реклами, ла, Майко. Фаш ми даде. Хайде. Аре, дай ми шибаля подарък, бе, майка ти. Кой ме? Аз добра да им гледам рекламите. Писа да писа, не останете. А че жив ли си още? Ай, като ти казвам, влез, влез, виж колко хубава кофта. Там, там е живяла сеновата. Ти пак си тук ли, бе? Нято става живееш. Ши, къде бягаш, бе? Гледайте го, гледайте го, гъса. Ма ти на мене ли ми се зъбиш, бе? Леко са, леко са. Залеза, залеза, гиби скутер дебър! Гиби скутер дебър! И те ми даваха нов ли, бе? Аз... Те, аз тък му се зарадвах, че... Няма, дия, бе. Зато тук какво се оказва, че ми даваха нов. За какво ме? О, ще нарисувам пенис. Това се значи, ще нарисувам пенис. А, ето тък му пенис. What the fuck? Е, тази игра искам много да играя. Искам да нарисувам пенис. То буквално е пенис, чек, мисъл гего. Ве топки от страни, буквално е пенис. What the fuck? Е, газ. Ей, към сега ще ми даде ни пенис да направя. Ей, бати. Ей, кот такова? Ами мисля да е до тук билото, защото смисъл аз няма вече какво да направя. Та си игра особено то скалпаза. Нека да го опием. Ето, пико. Ами мисля тук да епизод. Аз ви е кресло. Ако така може да се абонира за канала, след подния палец. Да коментирате това го е ресло. И да го споделите с ваши приятели. Това бях аз, Тепсърв Гейминг. Yeah! Ciao!